Здравейте! Днес отново ще правим лазани. Този път стана далеч по-добре от предишните пъти. Първо си задуших лук в мазнина. Към него прибавих каймата, смес телешко и свинско, подправки по желание и доматено пюре. Добавих малко вода и оставих леко да покъкри няколко минути. Това са съставките за сос бешамел, който няма как да ви покажа, понеже трябваше много бързо да го направя. Ето го готовия. Като започне да изстива, се сгъстява. Това е тавичката, в която ще наредя лазанята. Вижте стъпките до края.